Какво щяло да стане? Не дей да се срамуваш сега, се едно чудо. Видео ли? Не. Снимка? Да. Ама трябва да и докато обясняваш да мога да ти я направя по-истинска. Какво беше сега дни с Санджи? Къде ще отидем? Горе, а тази тук. С кого ще стоиш тук? Стати. И как ще стане тая работа? Не знам. И какво беше? Какво ще да правиш с баща си тук? Ами после ли е чупил? Аз се чупя нещо лесно. Пък той е чупи хола пока с нашата стая. Какво да чупи в холата? В хола има само един диван, бе, мамо. Да чупим стена. Ами нали като чупиш стената, ще падне целият блок, бе? А? Коя стена да щупиш? То няма вече. И като щупиш, и то ще падне. Ами ще падне тавана на главата ти. Другите хора ще се оплашат пък. И защо ще го чупиш? И полицията ще те вкара в затвора. Къде ще се местиш? Нали вие ще живеете тук с Сати, пък не изкакате. Къде трябваше да ходим да живеем, да си вземем леглата, че не помня. Горе. На тавана. На тавана. И що, какво ще правим на тавана? Няма ли да ни е изтясно там? Къде ще си готвим? Къде ще замим? Ами, Сати, купим вана. И къде ще я сложиш тая вана? На тавана? Кухня. И ще ги сложиш на тавана? Всичките? Го направя по-голям и това е. Аха. По някакъв начин. Аха. Добре. Как? С магическа пръчка е тая бала. Пуф. Ами тати като замини на лодката за много време, какво ще правиш сам в апартамента тогава? Трябва да примести. А повика един голям хайон и каже, не взема от моята стажа, да? И ме возят цял ден. Да ти вземат коя? Аз не разбирам нищо. Моята страна и ме возят цял ден. Коя твоя страна да вземат? Тая. Къде да те возят, бе, мамо? Нали той ще ходи на лодката ти? Къде ще ходиш с този камион? На лодката. А, ти с камиона ще ходиш на лодката? Да. И ще вземат стаята цялата? Да. Че тя ще потъни лодката? Половината. Половината? И така се срежи. Ага, така ще се срежи и ще занесеш половината стая на лодката. Да. Тя ще потъни лодката. Те стухли и те с цимент. Какво ще правиш? Я по-добре върви ти без апартамента, без стаята. Върви само ти. Без камион и без стая. Не. Ти си искаш и стаята? Добре, остави тази половинка и си влаче през пътя леглото. Мата на лодките има легла, бе, мамо? И какво пък? Няма ми стигнат леглата. Как няма да ти стигнат леглата? Те са вътре. Ние с тати, мама, аз и тати си лягахме в едно легло. Не лодката, бяхме в Гърция. Не го оставихме малко певи Алекс. Че ние не сме спали на легло, май в Гърция. Къде, мамо? Ние само за един ден бях. Вечерта спахме, да, едната. Като отидохме спахме. Да. Я влача на Анджи леглото. Две легла влача. Трябва... Санджи е пък Анджи бъде легнал на него и го стържа. Значи трябва много да ядеш, мамо. Щом ще влачиш цели две легла. Трябва да си много силен. Алекс мразе с кърца. Я кажи днес какво получи ти по почтата? Какво ти се получи днес? Снеженчо. По почтата? Ох, майле. И аз се изправи и се изкашля хубаво. Почтата голям громен снег. И как не се е стопил този снежен човек, докато са го карали по почтата? Кажи ди. Знаеш ли? Аз... Щом носят две легла,
Янджи. И глото. И там половинка е махна. И сам дървеното е носил. И за какво е само дървеното? Янджи спи само на един тушек. Да кажи, какво получи днеска по почтата? Или ги заделя и ги нося две. По почтата какво получи? Хайде бе, кажи бе. Ами, получих тогава... От кого беше картичката? С прасето. Какво прасе? Да, ти прасе ли е? Ами тогава получих картичката. И обяснява на едно момченце в градината, че била отдалече дошла. Много далече. На кое? Трябва да бе, не далече. Не знам какво каза, ама мисля да не го снимам, защото ти да подкача вече. Говори глупости. Слона ми го донеси картичката. Слона ти донеси картичката. Аз искам да кажа кой. Айде. Тати я донеси и на мен ми донеси. Тати не е носил, мамо. Пощалена Да, я донеси. Баща ти е пратил? Да. Да. И какво пише вътре? Пиши слончето е дадил. Пиши от татковото момченце за тати. За тати. Но ти Така ли си беше? взимала вече. Така ли беше? Нещо такова, да. И от татковото момиче. Да. Да. Тати се объркала малко. Да. Или е нямало друго. Да, най-вероятно. Ще го питаш другия път, като се обади. Тик-так, тик-так, тик-так. Айде, лека нощ. Лека нощ, парсе.